започваме с видеото. Влизаме в къщата. Това е нещо като всекидневна. Двете врати за двете спални. Влизаме в първата спалня. Отиваме след това към другата. Отново сме в всекидневната. Ето тук е пукнатото. Не е много. Влизаме във втората спалня. С малка баня и тоалетна вътре. Има някаква мебел. Отново сме във всекидневната и продължаваме напред. Продължаваме със следващото видео. Ниша, която може да се ползва за различни, не знам, неща. Баня с тоалетна, достатъчно голяма. И тук влизаме в механата, която е с камина, камъни и врата, която излиза директно към двора отзад. Това е от мен. Лек ден. Ето е уличката, която води към къщата. Общо взето е малко все още разкопана на места, защото сменят водопреносната мрежа на цялото село. Ами, къщичките от двете страни не са лоши. Големи къщи, хубави, големи огради. Ето ги. Де-факто, ето е къде е нашата къща. До тук е асфалт. Ето, тук асфалта спира. И черен път имаше чакъл доста, сега се е разкаляло заради копането заради ВИК-то, но ето е, де-факто са 20 метра до къщата от асфалта. А сега да покажем и двора. Както виждаме, това е отпреди. Изчистено е. Там е външна чешма и кладенец. Тук е изхода за септичната яма. Част от старо лозе. Ето е оградата за съседния парцел. Ето е къщичката отзад. Мисля, че ето. Горе-долу за какво иде реч. Достатъчно място.